деца. И тази година ще бъдем заедно, да сме живи, здрави, успешни, щастливи. Нека всички. Това са безплатните помагала. Имат седмичната програма. Тя ще бъде за целия първи срок. Имат едно заявление за ЗИП, където вие трябва да напишете, ако искате и още сега, от името на ученика, втори Б клас, желая да изучавам ЗИП по БЕЛ и математика. Първо БЕЛ с 1 час и второ математика с 1 час. Датата днешната и подписа на ученика и на родителите. Има още едно листче с актуализирани данни за дневника. Ако някой променил своя адрес, телефон, местожителство, да ги попълни, за да мога да попълня дневника. Тази година знаете, че ще бъдем с бележници. Не е влезъл в сила още новия закон, така че оценките остават. Но бележниците ще ги попълним заедно. Аз не съм правил родителска среща, защото вие да оставяте един приличен вид, нямаше нужда да събираме пари за ремонт на стая. Още повече, че тази стая ще бъдем само тази учебна година. До година ще бъдем в друга стая. Миналата година е ремонтирана, изглежда добре. Колегите правите, защото стаите ми изглеждат в окаяни и ги ремонтираха с родители. Затова сме направили.